Клуб по конен спорт Пълдин, администриран от Българска федерация по конен спорт, организираха финалите на последното държавно първенство по прескачане на препятствия за този състезателен сезон в базата на Пловдивското село Царацово. Съдии на тридневната надпревара са доктор Кормурашков, Юлия Младенова и Боряна Крумова, а строител на паркурите е Трифон Дацински. Изпитанието във финалния ден от първенството за 5-годишни коне без с еднократен бараж и височина на препятствията до 120 см. 13 тандема се бориха за златото и желаната титла. Само 3 тандема се класираха до бараж. Челната тройка в генералното класиране на първенството при 5-годишните коне изглежда така. Третото място е бронза са за Спорухата Насов с Vision of Grace от ездови клуб Шумен 2010. На второ място и среброто печели юношата Християн Петров с Лесли от клуб Кайлъка. Държавен шампион при 5-годишните коне за 2018 е тандема Даниел Манев с Dreamfly от спортен клуб по конен спорт Варна. Господин Манев, спечелихте първо място, вие сте държавен шампион при 5-годишните коне. Кажете ни как минаха тези последни 3 дни от финала? Ами за мен малко минаха по-трудно, защото още от първия ден заболя кръста и съм на обезболяващи. И днеска просто и на баража почти се бях отказал. Защото знаех вече, че съм държавен шампион. В най-лошия случай от директния паркур щях да съм трети. Но го преодоляхме, при нас е така. Няма отказване, стигнали сме до тук през квалификации, да. Кобилата е млада, помогна ми и тя на няколко пъти, което е много добре за животното. Тя през годината също имаше добри представения, особено на тази писта. И тук, и в Плевен имаше първи места, и е почти навсякъде не ме е излагала кобилата. Кон с късмет и с бъдеще. Точно така. Той е чисто село Франсе, 5 годишна. От Дебу де Луп. Те в входния спор го знаят бащата кой е. Малко е впечатлително, виждате. Все пак е млада, нормално. Еми така, има млади коне, по-не са впечатлителни, но тя се е такава. Но това ни и пречи да стане държавен шампион. А сега при 7 годишните с кой кон сте? 7 годишните са с кон Диамант, не е брат, но с него съм просто като на тренировка, защото той изтърва доста състезания и скачам само за опита. Над преварата при 6-годишните коне бе също еднократен баражен паркур с височина на препятствията до 130 см. Едва 9 са тандемите, които спориха за титлата, както и 3 тандема стигнаха до бараж. Генералното класиране при 6-годишните коне изглежда така. На трето място с бронзов медал е Пламен Радославов с Касай от клуб Хан Крумбургас. Сребърния медал и второто място са за Владимир Георгиев с Вера Буш от клуб Професор Ангел Карайванов. Държавен шампион при 6-годишните коне за 2018 година е Аспаруха Танасов с Хепи от ездови клуб Шумен 2010. Подробен репортаж от финала на държавното първенство по прескачане на препятствия за млади коне провело се в Пловдивското село Царацово. Очаквайте скоро в предаването Конете.